Казвам се Валерия и съм актриса. То хората казват, че всяка жена била такава, ама аз за всеки случай реших да го уча 4 години, та сега си го имам и на диплома. Черно на бяло, да се знае. Ако някой се усъмни, имам доказателство. Днес, подобно на Шекспир, ще представя и ще сравна живота ни с театъра. Да, всички сме чували. В тази държава всичко е театър. Но това, за което искам аз да говоря, има малко по-личен смисъл. Театърът ме обогати най-вече като личност, осъзнавайки, че бих могла да прилагам наученото на сцената и в живота ми. Спокойно. Лекцията няма да бъде относно това как убедително да лъжим. И сега разочаровах половината от вас, нали? Нищо. Темата, която избрах, се нарича театърът «Репетиция за реалността». Или, аджеба казано, какви житейски уроци открих аз чрез актьорската професия. И започвам с въпроса «Как?». В днешно време един от най-търсените отговори е именно на този въпрос. Като започнем от най-битовите ежедневни неща, като например «Как да сготвим вкусен фасул?» Или «Как да епилираме деликатните зони безболезнено?» Невъзможно. Всяка жена ще го потвърди. И накрая стигаме до философските разсъждения и личностното развитие. Как да бъдем по-мотивирани, по-постоянни, по-креативни, по-уверени, по-щастливи? Искаме наръчник, стъпка по стъпка, нещо, което да ни води. И докато рецептата за фасула има доста голям шанс да успее, колкото по-субективни стават въпросите, толкова по-голям е шансът да попаднем в един омагьосен кръг, в който аз лично съм се улавяла неведнъж. Да вземем въпроса как да бъдем успешни и създадем една хипотетична ситуация. Попадате в книжарницата съвсем случайно на книга именно с това заглавие. Как да бъдем успешни? В нея са изброени няколко стъпки, които да следвате. Първата от тях е бъдете общителни. Проблемът е там, че вие не сте, ама спокойствие. И само спокойствие ви е нужно, защото на съседния рафт от дясната ви страна има друга книга, именно с това заглавие. Как да бъдем общителни? Купувате си нея, в нея отново има няколко стъпки, които да следвате. Първата от тях е бъдете уверени. Ех, отново проблем, не сте уверени. Ма спокойствие, само спокойствие ви е нужно, защото на съседния рафт, този път от лявата ви страна, има друга книга, именно с това заглавие. Купувате и нея, разбира се. Е, това ако не е съдба, то кое е друго? В нея отново има няколко стъпки, вие ги следвате и такава магиосния кръг се завърта отново, отново, отново и накрая се озовавате в къщи с купчина книги и без никаква идея какво да правите. Теоретичните съвети, които получаваме на практика, май се оказват доста по-трудни за изпълнение и отново опираме до въпроса «Хубаво да ям аз това, как да го направя?». Сега е идеалният момент да ви представя моята книга. «Как да спрем да питаме как?». Шегувам се до някъде. Нека се върнем към театъра. По време на театралното ми обучение въпроса «Как?» беше забранен. Вместо това, героят ми, или с две думи аз, трябваше да отговоря на други 5 въпроса. А именно, какво искам? Това ми дава цел. Защо го искам? Това ми дава мотивация. Къде се намирам? Изключително важен въпрос. Каква е моята среда? Какви са обстоятелствата, които ме заобикалят? Какви са възможностите? Откъде идвам? Какво се е случило с мен в близкото и в далечното минало? Това ми помага да отговоря на последния въпрос. Коя съм аз? Характерът ми, опитът ми. Те ще определят моите действия, а средствата, с които мога да стигна до целта, наистина са безброй. В театърът, предполагам всички сте чували израза, ни учат да мислим извън кутията, да тренираме въображението си да намира начини и пътища, които не са предвидими. Да учим мозъка си да комбинира различни опции, различни варианти. Аз смятам, че ние трябва да усвоим това не само на сцената, но и в живота си. За да можем ние сами да откриваме нашия индивидуален отговор на въпроса как. В субективен свят, в какъвто смятам, че живеем, е изключително трудно да намерим индивидуална, универсална, че се притесних заради този микрофон,
Така, универсална рецепта, която да приложим към всички нас. Даже ситуацията и проблема да са сходни. Нашата индивидуалност е тази малка съставка, която обаче прави най-голямата разлика. И в момента не се опитвам да отрека ползата от книгите, от информацията и съветите, напротив. Колкото повече информация събираме, толкова повече се обогатяваме, разширяваме погледа си. Можем да видим това, което другите не са успели. И комбинирайки, да създадем нашия личен път. Но не и да търсим готовия шаблон с заглавие как и няколко стъпки, които да следваме и да очакваме, че той ще пасне идеално на живота ни. Идеята на информацията е да ни обогати, не да ни ограничи. Не да отнеме правото ни да мислим, да творим. Не само както актьора твори на сцената, да творим като хора в живота си. Да създаваме решения, да създаваме идеи. В света на интернет съм сигурна, че можем да открием готово решение за даден проблем ей толкова бързо, колкото ще открием и рецепта за вкусен фасул. Ама разчитайки на готови отговори, ни прави мързеливи. Превръщаме се в онзи тип актьор, който чака постоянно някой да му каже какво да прави на сцената. Чака режисьора да му каже как. Е, актьорите определено имат нужда от режисьор, но не за да им казва как, а за да даде обратната връзка. Сега си представете нова хипотетична ситуация. Отивате на бар с приятели. Може би след като цял ден сте се мъчили с книгите, е време малко да разпуснете. И изпивате 2-3 чаши вино. Уиски, бира, по ваш избор, ако искате и трите. И чувате любимата песен. Тялото ви, водено най-вече от алкохола, започва да се движи. Чувствате се страхотно. Сякаш танцувате като професионалист. Да, ама на другия ден колегите ви показват клип от предната вечер и се оказва да речем, че представите ви са били леко надценени. Е, това може да случи и на актьора на сцената. Той си мисли, че всичко, което иска да изрази към публиката, е видимо, че се справя блестящо. Да, но ролята на страничния наблюдател, на режисьора, е да прецени дали това е истина или не. Самочувствието наистина е важно, но е важно то да има съответното покритие. Иначе човек изглежда нелепо уверен. И не става въпрос само за сцената. Хората, в това число и аз, имаме способността да се самозаблуждаваме и в живота си. И то за неща доста по-сериозни от това как танцуваме. Мислим си, че изглеждаме по един начин. Че думите ни, действията ни говорят едно, но в очите на останалите те могат да се тълкуват и да изглеждат по коренно различен начин. Оглеждайки се в очите на останалите, на нашите лични режисьори, за разлика от театъра можем сами да си ги изберем, да изберем хора, на които имаме доверие. Така ние виждаме една различна гледна точка. Често това, което видим, няма да ни хареса. Няма да разбираме защо изглеждаме по този различен начин. Привилегията, която имаме в живота, е избор. Ако в театъра все пак това е професия, трябва да се съобразим с мнението на режисьора. В живота ние избираме дали да приемем чуждото мнение или не. Е, понякога е полезно за нас самите да преглътнем гордостта си, макар да е трудно, и да чуем какво ни казват останалите. Защото един самозабравил се актьор, както един самозабравил се човек, не може да продължи развитието си нагоре, ако смята, че винаги е прав и че всичко е научил. И така стигам до следващия урок. Контрол върху егото ни. В създаването на една постановка си важен не само ти, но и партньора, екипа и цялостното послание, което носи пиесата. Прекаленото желание да изпъкнем, самолюбието, егоизмът, прозират на сцената и създават напрежение между актьорите. А правилната комуникация, която би трябвало да се получи между тях на сцената, изисква този контрол върху егото ни. Нима живота ни се отличава с нещо от сцената. Не. Общуването не бива да се превръща от диалог в монолог, а нашето съществуване в една егоистична борба да хванем голямата роля, да блеснем светлината на прожекторите, без да се интересуваме от околните и техните желания. И така с плавен преход стигам до следващия урок. Упоритост и постоянство.
Ама не в егото, в нещо друго. Често се смята, че няма как да успееш в професия, която е свързана с изкуство, ако нямаш талант. На въпроса важен ли е таланта професора ми в университета, ми отговори със следния пример. Да приемем, че таланта на двама души се намира в две чаши. Първата чаша е пълна почти догоре, но втората е пълна наполовина. Там таланта е сравнително по-малко. Първият човек се успокоява, разчитайки на потенциала си и започва да допълва чашата си бавно, непостоянно, с малки капки труд. Но втория, той се амбицира и започва да налива усилия ежедневно с много работа. То след период от 6 месеца, например, първият човек още няма да е допълнил своята чаша. Но втория, той ще пълни втората си чаша, тъй като първата ще е преляла. Театърът ми показа, че искаш ли нещо, без значение какво, трябва да положиш упоритост и търпение. Абе, даже един фасул да сготвиш са ти необходими упоритост и търпение. Даже твоята чаша да е празна в сравнение с останалите, от теб зависи да я напълниш. И не става въпрос само за таланта. Нека заменим таланта с възможности, връзки, пари, късмет, който аз явно нямам, и всички други обстоятелства, които ни пълнят чашите и ни дават по-лесното начало. Даже да не разполагаме с тези привилегии, да се ядосваме и да си казваме, абе не е честно някои хора да имат по-пълни чаши и то на готово. Да, това са обстоятелства, които, признавам, биха могли да ни забавят, но не и да ни спрат. Самосъжалението е това, което може да ни спре. Лично аз, както вече разбрахте, не се възприемам като човек, който има пълна чаша. Нито с талант, пари, връзки, още по-малко късмета, явно не. Та, когато се самосъжалявах за това, професора ми каза нещо друго. Със самосъжаление до никъде няма да стигнеш. Виж, със самоирония може да стигнеш далеч, даже по-далеч, отколкото с питане. Спитане само до Цариград. Така че лично аз обичам да пълня чашата си с малко хумор. Абе, по-лесно се преглъщат някои неща. И докато си преглъщаме залците и докато вървим нагоре, един актьор трябва да си припомни и върне своята детска наивност. Тази наивност, която прави малките мълчугани толкова креативни, толкова артистични, толкова смели. Децата без задръжки се впускат в идеите си, а въображението им намира пътища и начини, които нашия логичен разум отхвърля като невъзможни. Съзнавам, че на сцената в театъра или пък на детската площадка пред блока въображението има свободата да се развихри. Но това някак трудно се сравнява с житейския път на възрастен човек, който върви и мъкне на гърба си отговорности, проблеми, очаквания. И въпреки това, ние всички имаме нужда от вяра. Да си я мъкнем наравно с всичко останало. Вяра, която да ни бута към целите. В театъра я наричаме наивност. Но и в живота трябва да си поне малко наивен, за да повярваш наистина в мечтите си. Даже те да изглеждат неосъществими, далечни. От теб зависи да поемеш към тях. Макар и с малки крачки, да освободиш въображението си от рамките, които го ограничават. И като едно дете, да пробваш нещо различно. Да намериш нов начин, нов отговор на въпроса как. И така стигам най-сетне до действията. Дела трябват, а не думи, е казал Васил Левски. Можеш ли да изразиш нещо с действия? Думите са излишни. Този принцип важи театъра с пълна сила. Публиката сама вижда какво се случва на сцената, обяснителните приказки, първо я принизяват, второ я отекчават и трето натежават, имат негативен ефект. Аз смятам, че това важи и за живота ни. Този път нямам хипотетична ситуация, но пък написах една много кратка приказка по темата, само 20 страници. Казва се Малкия приказливко. Името е вдъхновено от Малкия кашличко. Поне един... Добре, хубаво. Бях се преценила, че никой няма да е гледал рекламата и тая смешка ще умре тотално. Та Малкия приказливко бил изпълнен с думи. Всъщност, той се хранил с тях. Обичал буквите, препинателните знаци, а най-много обичал от тях да си замесва празни приказки. За десерт
Но обича да си приготвя обещания, планове, съвети. Съветите после благотворително дарявал на останалите хора. И така малкият приказливко растял непрестанно. Ставал все по-голям, по-голям, по-голям. Ама един ден, понеже приказките натежали, а действия липсвали, той се спукал, като балон пълен с въздух. Светът е пълен с малки приказливковци, ние самите понякога сме част от тях. А празнодумците са един проблем, който засяга обществото ни на много нива, и то много сериозно, от скалата 1 до 10, 240. Всъщност не се чувствам подготвена да изразя мнение точно по този въпрос, така че ще обърна урока само към нас самите. Когато си даваме празни обещания, а после се оправдаваме с обстоятелства и пречки, които вътрешно съзнаваме, че не са верни, отново се превръщаме в малкия приказливко и предаваме не друг, а самите себе си. И така с отново с лек преход стигам до следващия урок – ритъм. Едно представление има нужда от темпо, от ритъм, за да държи интереса на зрителя. Представете си една електрокардиограма. Е такова щастливо в сърце, със своите възходи и спадове. Така трябва да усещаме и представлението, да тути на сцената, да вълнува. Според мен живота ни трябва да бъде същия. Електрокардиограма, със своите възходове и спадове. Това не е фатално. Фатално е само когато електрокардиограмата се превърне в една права линия. Няма живот, няма стремежи, няма развитие. Има една монотонност, която най-малкото убива духът ни. И последното нещо, което искам да споделя с вас, да, това е то, е субективността. Всяко изкуство е субективно, в това число и театъра. Всеки харесва различни неща, всеки тълкува, анализира по индивидуален начин. Щом изкуството е субективно, то какво остава за света, за хората, човешките отношения и принципите? Не бива да отричаме нещо, само защото през нашата гледна точка то не е истина. Не бива да налагаме мнението си като единствено, неоспоримо, а да не уважаваме чуждото. Не бива да ограничаваме мирогледа си с предразсъдици към останалите, даже преди да сме ги опознали. Не бива да се съдим, както неразбраният творец, така и неразбраният човек. Защото всички имаме правото да бъдем себе си, да си изиграем ролята, която сами сме си избрали и не винаги да очакваме аплодисменти за това. Та Шекспир добре го е казал. Светът е сцена, ние всички сме актьори, а аз ви желая приятна игра!